Добре, Никола. Мики Рурк. Мики Рурк. Мики Рурк го знаеш. Ще я започна с по-неизвестно име, но реши да започна с Мики Рурк. Да стартирам това. Да. Много е свързан с темата, но много бързо да разкажа. Няма да разказвам цялата история. Мики Рурк, повечето хора предполагам го знаят, може би джензитата не го знаят, но могат да го гугълнат. Много известен актьор. 52 година знам, че е убеден. Беше ми от любимите актьори в интерес на истината. И има много трудно детство. Знам, че от Майами, че там баща им ги изоставя. Той се живее с доведения си баща и Майкъл. Доведения баща му го бие. Той е пияница. Като тинейджър се занимава с бокс. Даже има професионална кариера като боксер. Нали, даже има някакви победи и така нататък. Но след това решава да стане актьор. Отива в Ню Йорк и се води, че той е направил най-доброто прослушване за актер студио в Ню Йорк на Ли Страсбърг. Това, дето от Робърт Ниро е завършил Ал Пачино и така нататък в актер студио. Най-известното училище за актьори. Го приемат, много бързо му тръгва кариерата, участва в Дайнер, Боди Хит и така нататък. След това прави филми като The Pop, Greenwich Village, The Outsiders, Rumble Fish на Франсис Форд Копола и така нататък. Много бързо става популярен актьор. Наистина много бързо. След това прави Ангелско сърце с Робърт Де Ниро, 9 седмици и половина, става секс символ там с Ким Бейджинджер, нали, You Can Leave Your Head On, да се слушам на Джо Кокър и така нататък. Той седи ми, че ядеше пуканки и да, буш, че ядеше пуканки и тя прави стилата. Как ти да е? И човека става едва и не един от най-големите имена в Холивуд като цяло. След това обаче в един момент решава сам да се прецака. По някаква причина. Почва да се кара с всички режисьори, с актьорите, с които играе и така нататък. В един момент, мисля, че когато е на 36-37, началото на 90-те години, което малко около пика на кариерата му, изведнъж решава да се оттегли от това да прави филм и да стане боксьор. Това не го спира да играе и точно в този момент даже Тарантино му предлага да участва в Pulp Fiction. Не си гледал Криминален Pulp Fiction? Ролята на Брус Уилис, Буч, те трябва Мики Рук да играе, поне това Тарантино искал Мики Рук да играе. Не знаеш? Zed's Dead, baby. Zed's Dead. Който не знае да гледа филма, това е The Gimp. Where's the Gimp? The Gimp Sleeping. Как ти да? Аз спомням, бях тинейджър, като гледах Криминален, като дойде тази сцена в дънджера, дето влязаха и аз излиза този Гимп. Аз нямах представа за никога съм чул за S&M, Bondage, такива неща. Въобще не си викаме тия какво правят. Какво става там? Какъв е този тия кожи? Ето само е ясно. What the fuck? Какво стана в тази сега? После ми това, това ми е най-любимия филм, втория най-любимия филм, но така Криминален промени киното. Служих Мики Рук. Мики Рук тогава е бил боксьор даже, той Брус Уилис играе боксьор във филма. И даже Брус Уилис, който тогава е най-известният актьор в света, като Тарантино предпочита Мики Рук, обаче Мики Рук въобще е отебал тотално, защото трябва да се готви за някакъв матч. А всичките му боксерски матчове, които аз поне съм гледал, са много нелепи. Не знам срещу какви противници излиза, обаче всичко изглежда много нелепо. Честно казано. И той има много... Победи или... В този период има само победи и мисля, че 2 или 3 равни матча, ще излъжа, но някакси като гледаш матчовете имаш чувство, че хората, с които се бият, определено не са професионалисти. Поне това, което аз знам по моя опит и така нататък, той самия се движи много странно, как ти да е. И тотално забава Холивуд и няколко години се бие, откъдето той твърди, че има прекалено много демидж по лицето и трябва да си направи пластични операции, защото носа му било такова, скулите му били такова и така нататък. Да, обаче ти за да си направиш пластична операция, защото ти е щупен носа от бокс и такива неща, по-скоро си връщаш лицето каквото си е било. Обаче неговите пластични операции определено не са в този стил. Нали? Не си правиш дигнати скули и носа му и макар че неговия нос преди това си е бил супер, въобще човек си прави пластични операции, които определено са козметични. И колкото да се прави на много тъв гай, определено си личи, че има голяма доза света или фейслифт и не знам си какво си е направил. И реално след тия пластични операции той не прилича на себе си. Да, са в Iron Man. В Iron Man това е много след. Той тия пластични операции, като излиза, прави
Мисля, че Дива орхидея и Дива орхидея 2. Четвърта. Не 2004. Говорим за края на 90-те години. 2004 по-нататък. Края на 90-те години се върна, Булит има с Тупак Шакур. Да. С Тупак преди да го убият. Точно в този период. Simon Says с Денис Урбан? Не. Не. Double Impact. Не Double Impact. Double Team. С Жан-Клод Ван Дам и Денис Родман. Окей, да. Дето се вървят в колизеума. Да. Това не е такъв нелеп филм. Просто няма. Как ти да е. Но аз си спомням като тинейджър го гледах и се кеф. Нали, така, и там Мики Рук верно е на помпа, но изглежда много дръпнат и така. Както и да е, кариерата му върви супер надолу. 2008 година се появява Дарън Адоновски и го кани да играе в Кичиста. The Wrestler. Където играе такъв пропаднал бивш кичист, който продължава да се бие, продължава да има такива участия и жертва всичко за никакви пари. Да, някакви бе. Спечели, беше номиниран за Оскар и така нататък. И това му беше като един вид завръщане в това. И едва ли не, той играеше себе си, защото нали, от върха пропада надолу и буквално играе такава роля в Кичиста. Кичиста е страхотен филм, много е добър. И той наистина играе страхотно. Изглежда, че на стероиди вътре и така нататък, личат му пластичните операции, но в случая някакси са оправдани за този човек. Защото той целият фалшив и прави фалшиви неща на ринга. Перфектен И перфектен за тази роля, играе себе си и всички бяха нали, възхвалявани, спечели Златен глобус, нали, невероятното завръщане на Мики Рурк и нали, ето дават му втори шанс и така нататък. И след това го взимат за Iron Man 2. Където обаче му плащат по-малко, отколкото той иска и той почва супер много да хейти Марвел. И пак да хейти Холивуд. И пак се скарва с всички възможни агенти и менеджери и така нататък. В Холивуд всичко е много политически коректно и така нататък. И е много важно да си в добри отношения с всички, ми ходиш по партията и всеки глупости. И последния път, като бях там, беше точно това. Ти трябва да дойдеш на едно парти в Беверли Хилс, много е важно, там ще се запознаеш с големи хора. Пичове, аз съм в Лос-Анджелес за една седмица. Какво ще се случи в тази една седмица? Ще ми се промени живота? Трябваше да ходя до Лас Вегас да представям филма си и се опитваха да ме навият да не ходя до Лас Вегас, да остана в Беверли Хилс, за да съм на някакво парти, кое ще да ми промени живота. И аз бях, отивам в Лас Вегас. Бях обещал да отида в Лас Вегас. Естествено и си представих филма в Лас Вегас. Ще отида на парти и какво ще се появи някой продуцент и ще каже давам ти 100 милиона за следващия филм. Къде? Не става такива неща. Не става така неща. Но в Лос-Анджелес е пълно с хора, които разсъждават по този начин и нон-стоп ходят по някакви такива партиите и се социализират и така нататък. Това са глупости. Това са само за хора, които не са професионалисти. Както и да е. Но отидох и така. Но, нали, все пак, за да си в този бизнес, трябва да си в добри отношения с всички. Той се скарва с абсолютно всички и така нататък. И кариерата му след няколко години отново тръгва стремглава надолу. И наскоро, не знам дали забеляза, имаше GoFundMe кампания, защото за да му запазят дома. Той не може да си плаща найема, трябва да плаща $7000 на месец найем в Лос-Анджелес и искат да го изселят. Той има само някакви, живее с някакви кучета има. И някой беше стартирал GoFundMe кампания, за да му запазят дома. Той обаче се появи в интернет и каза, вижте, аз не стигам проблем, обаче това в момента е супер излагация. This is embarrassing. Каза, аз не искам никой да събира пари за мене, да ми дава, за да такова, така че това не го правя, не дайте пари, поискайте си, замете си го обратно и така нататък. Но доколкото разбирам там от медиите, продължава да има проблеми с това и това не знам дали е на улицата, не е ли, най-вероятно не е. Сигурно се оправя. Преди това беше в Big Brother, Celebrity Big Brother в UK, в Англия, където се скара, в рамките на 3 дена се скара с всички и имаше някакви хомофобски изказвания спрямо там някакво момиче, което е гей и така нататък и те го махнаха, но му платили парите, които се искали, защото нали, нарушил правилата едва ли не и в България, ако кажеш нали, нещо срещу геовете, такой едва ли нещо потупа по рамото. Най-вероятно, но там това нещата не са по този начин. Но и самия факт нали, от холивудски актьори номиниран за Оскар да отидеш да участваш в Big Brother, самия факт не е окей, пък да не ти платят за всичкото нагоре, това също не е окей. Сега в момента не знам какво се случва, но при всички положения нали, човека на 74 години, така че кариерата му до голяма степен със сигурност е към финала си, това е ясно. Но той наистина е много талантлив актьор. Той е от ранга на Марлон Брандо, който по същия начин до голяма степен сам си съсипа кариерата.
За какво го разказвам това? Темата до голяма степен, въпреки че я представяме като продължение на егото, но тя е свързана с егото, е самосаботаж. Защо се самосаботираме? Кога се самосаботираме? Защо се самосаботираме? Какви са причините за това? Има ли позитиви в това изобщо? И къде се корени цялото нещо? И какви видове самосаботаж идва? Глупости. Има. Определено този човек си е най-големия враг на себе си. Ще говорим и за други хора сега. Разбира се, няма да говорим само за американци и така нататък. Според повечето книги, които четох, или поне парчета от книги, които четох, всичко идва от детството. Не всичко, но до голяма степен. И то най-вече, когато имаш критик под формата на родител или някой много близък твой човек. Най-вече под формата на родител. Ти имаш този критик, който в случай, при Мики Рурк е бил доведен на баща, не може да го е майка, но не знам нататък. Това е, на нас не се случва много често. Но повечето хора, когато родителите ти не вярват в тебе и по някакъв начин или те наказват физически, или те наказват вербално, или те наказват чрез липса на домани. И съответно ти израстваш с идеята, че не си достатъчен, не си достатъчно добър, не си достатъчно ценен, не си достатъчно важен. И това остава като травма в подсъзнанието ти. Когато пораснеш, твоето подсъзнание започва да връща този критик от детството. Ти автоматично, всеки път, когато ти имаш някаква възможност да направиш нещо, някаква промяна, нещо в кариерата си, в взаимоотношения с други хора, в любовни взаимоотношения най-вече. Не най-вече, но също толкова. Тогава някакси вътрешният критик започва да се обажда едва ли не и ти казва, не, ти не си окей. Но понеже това е подсъзнателно, ти търсиш друг виновен за това. И хващаш някаква кукичка. Да прехвърлиш вината на някой друг и се опитваш абсолютно целенасочено, обаче не толкова целенасочено, подсъзнателно целенасочено, да провалиш тези неща. Хващаш се за някакъв проблем, случай на снимачната площадка. Вие не сте осигурили достатъчно храна за масовката и съответно продуцентите ти стават враг и ти започваш да проваляш целият процес, не се появяваш на терен на време и така нататък. Това е защото те са виновни. Но реално ти си виновен. Или в връзка с жена, или с мъж, каквато имаш, взаимоотношенията, човек почва да си самосаботира връзките, почва да търси проблем в другия човек, който го няма и почваш да си го създаваш. И когато търсиш някакъв проблем, така ти го почваш да го предизвикваш. Под вола теле. Реално, не знам, 100% ти се е случило, предполагам. Аз съм го и правил. Може и ти да си го правил. И ти много често го правиш първо, защото нали, този критик от детството ти се връща, а другия вариант е просто защото не искаш да бъдеш наранен. Да кажем, ти се влюбваш в дадена жена и започваш да й търсиш червени фонове, за да може нещата да не се случат, за да може тя да не разбере ти какъв си, за да не те нарани в последствие. За да не се разкриеш, за да не поемеш този риск. Това е една от страните. Има и други работи. Да, принципът е ясно. Да, принципът е ясен. Много хора го правят и повечето хора го правим в най-различни аспекти. Добре, въпросът е да го осъзнаем. Всъщност в работите, които са ни важни, това, което си мисля сега, като каза, че в нещата, които са важни за нас, да кажем, ако те е важно да имаш връзка, те е важно да имаш по-морал. Ти го правиш точно в нещата, в които са ти най-важни. Първо, и защото те е страх. Реално, достатъчно несигурен през цялото това време. Има един друг момент, който е свързан с егото, който е по-лош. А именно това пък, когато пък самочувствието, защото това е ниско самочувствие. Но има вариант, в който да имаш високо самочувствие. Това, примерно да кажем, става точно обратния вариант, в който да кажем родителите ти те пък заливат с любов и с внимание, ти купуват всичко. Да кажем, имаш много богати родители, те взимай Порше, взимай това и така нататък. И ти си супер. Обаче, нали, до голяма степен това пък и фалшиво самочувствие, нали, защото ти получаваш по никакъв начин не успяваш не да се пребориш за това. И съответно вече в един момент излизаш от дома си и виждаш, че другите хора не им пука по този начин за тебе, даже напротив. Обаче ти искаш да си държиш високо самочувствието. И тогава ти правиш друг вид самосаботаж, който е много интересен. Ти си на мнението, че си много добър в нещо. Да кажем, ти си много... почваш да учиш в университет. Говорим за млади хора, които приключили са училище, живяли са от тях и след това, да кажем, се записват в университет, някъде в чужбина, примерно, някъде. И те са с много високо самочувствие, че са много интелигентни. И имат, да кажем, имаш изпит
другата седмица. И ти се самосаботираш и не учиш нищо. Съвсем целесъобщено, скролваш, излизаш, пиеш, всякакви такива неща. И не учиш. След това идва изпита. Имаш два изхода от този изпит. Не, ти си тотален провал. Или по някакъв начин имаш късмета и успяваш. Пада ти се нещо, което по някакъв случай да го знаеш. И минаваш. И в двата случая резултата за един и същ. В смисъл, когато си тотален провал, ти си кажеш, естествено, аз получих двойка, защото не учих. Ако бях учил, ще съм такова. Ама така се случи, че не ми остана време. Искам да кажа, ти имаш едно ниво на самочувствие и ако се провалиш, си казваш, провалих се, защото не учих. Ако учих, ще съм супер. Що за функция? Обаче, ако извадиш късмет и караш добра оценка, ще кажеш, аз нямам нужда да уча. Защото съм много интелигентен. И в двата случая ти удриш това ниво, разбираш, защото ти си в един случай си кажеш, ако бях учил, сега съм супер. Обаче не учих, защото излязаха други проблеми, които не са в моя контрол. Естествено, ти така си ги оправдаваш. Обаче, ако ти се получи, ето, нали. Така че в двата случая ти се потвърждава твоето високо мнение за това. И ти съответно не се развиваш грам. И затова вече в последствие хората прибягват към наркотици, алкохол и така нататък, за да могат да се почувстват добре отново. Да си върнат това самочувствие по фалшив начин. Какъв интересен. Много е шантаво. Много е шантаво, защото цялото нещо зависи от възприятието на човек. До голяма степен ти сам си го правиш. Да, но ти като си някакъв млад човек, дето дизелшо не сте минали такива роти през ти. Сигурно влизаш. Да, но ти влизаш в това нещо. Ти влизаш в това нещо по два начина. Или влизаш с прекалено високо самочувствие, или влизаш с прекалено ниско самочувствие. До голяма степен. И в двата случая може да се самосаботираш обаче. И единственият вариант е да излезеш отстрани и да наблюдаваш нещата като учен, абсолютно безпристрастно. По този повод, втора тема. Четох една книга, макар че не четох, защото не ме я намерих, ама слушах до някъде някакви неща. The Inner Game of Tennis от Тимоти Галуей. Вътрешната игра на тенис. Чува ли си така? 70 години излиза, той е състезател по тенис, не е много добър. В последствие пише книга, не става учител и пише книга The Inner Game of Tennis. Вътрешната игра на тенис, която разбира се книга, само на пръв поглед е за тенис, а на втори поглед е за егото и за нас, човешката природа. Той казва нещо много интересно. Когато хората играят тенис, Дик, аз това го забелязах при себе си и го забелязах при моите ученици, когато ти имаш някаква цел за това как трябва да играеш и тази цел не ти се потвърди, ти си лепваш някакъв етикет и съответно вече след това следваш този, си потвърждаваш този етикет. Какво искам да кажа? Ти да кажем, почваш да се учиш да играеш тенис и биеш няколко сервиса и те не ти се получават. И ти, понеже имаш очакванията, че сервиса ще ти се получи, ти виждаш заключението, че не можеш да изпълняваш сервис. Или не можеш да биеш бекхенд по правилния начин. И оттам нататък вече цялата ти такова, ти вече си се определил себе си, като че не можеш да го правиш и съответно не можеш да го правиш. И всеки път. И проблемът е, че ти си казваш, аз съм лош в това, но айде следващия път ще съм по-добър. Обаче не си казваш как. И съответно следващия път просто го насилваш и следващия път става по-зле, защото ти се стягаш. Разбираш, ти как да кажеш, стягаш мускулата. И той казва, когато видите, нали, човек, който изпълнява спорт и лицето му в някаква странна физиономия, това значи, че той вкара много повече напрежение, отколкото е необходимо. Защото странната физиономия по никакъв начин няма да ти помогне да удариш по-добър форхенд или бекхенд. Ама по никакъв начин. Обаче ние го правим. Просто защото искаме крайния резултат да е по-добър. Но колкото повече се стараеш нещо да е толкова по-добро, толкова то по-зле става. И той казва следното нещо. Човек има два вида същност. Пак се връщаме на егото и на същността. Той казва self 1 и self 2. Други думи, аз едно и аз две. Това си ти, това е едно, това е две. Кой е едно? Едно е съзнателният човек, който нарежда какво да прави несъзнателният човек. С други думи, ти казваш на себе си, сега трябва да ударя по-силно, за да спечеля тази точка. И съответно не оставаш подсъзнанието да ти свърши правилната работа, а ти просто насилваш нещата. И понеже вкарваш прекалено много напрежение в цялата работа, очаквайки крайния резултат, той не се получава. Така. И той казва, просто ти трябва да се научиш да се наблюдаваш като учен, като робот отстрани, без никаква емоция. Просто ти трябва да наблюдаваш. Той каза, най-лесният начин аз да науча учениците ми беше следния.
Те ме наблюдават как ударям топка в стена. И единственото, което исках да правят, беше когато ударя топката, да казвам хит, а когато тя се удари в стената, да казват баунс. Съответно, Тимати Галуей прави това и те само наблюдават и казват хит, баунс, хит, баунс. Само наблюдават цялото нещо. Хит, баунс, хит, баунс. След това ученика взима ракетата и се справят 10 пъти по-добре, отколкото преди това. И той казва, номер е вие да влезете в настоящия момент, да не проектирате желанието, което искате да постигнете, нещата, които искате да постигнете в бъдещето, а да сте в настоящия момент и просто да оставите резултата да дойде на базата на това, което правите в настоящия момент. Да не живееш проектирайки бъдещето, защото и според другите книги, които четох, проблема с егото до голяма степен и с самосаботирането е това, че човешкият мозък е настроен така, че да те предпазва от това да оцелееш. Да, от непознатите неща. И съответно, понеже човешкият мозък е развит повече от животинския, ти можеш да проектираш неща в бъдещето. И да прецениш, ето като говорим за живот, ела тук маймуно. Ела, значи, скачи. Какво прави, примерно, животинския мозък? Ела тук, Анчи. Извиняй, че така, тя не разбира какво иска да любов. Какво прави животинския мозък? Разхожда манджи и срещу нас излиза едно куче, което прилича на друго куче, което тя се е карала с него. И гледам така как по гърба и се нежва, защото тя се стряска. Приближаваме се до това куче и тя вижда, че това не е това куче, което я е създало проблеми преди и се успокоява. Но автоматично мозъка й показва, че има някаква опасност. Човешкият мозък обаче е по-софистициран. И ти можеш да проектираш тази опасност много повече в бъдеще. И по много по-неправилния начин. С други думи, ако се преместя да живее в друг град, който е по-хубав, по-голям, аз мога да остана без работа и да остана на улицата, нали? Което е основателен проблем. Но съответно си го фърляме по много неоснователни причини и дори без да ги мислиме като цяло тези неща. По-скоро, за да може да спреш да се самосаботираш и да добиеш някакво самочувствие, да почнеш да имаш такива малки победи, както говорихме в тази книга, The Winner Effect, а именно чрез спорта или чрез неща в работата. Да кажем, имаш презентация в офиса на следващия ден. И вместо да се опиташ да отидеш и направиш най-добрата презентация, репетираш, правиш презентация и после наблюдаваш кое се е получило, кое не се е получило. Да не се съдиш и да си казваш, другия път ще стане по-добре, или получи се, въпреки че не се е получило и да се самозавърши и да се неш. Окей, добре, направих това. И много е с повече повторения, в един момент да оставиш подсъзнанието ти да работи вместо тебе. Да влезеш в състояние на флоу. Михай Чиксен Михай. Състояние на флоу, в което вършиш една дейност, която не мислиш докато я вършиш. И затова той казва по някакъв начин да можеш да имаш отпуснат фокус, да си фокусиран, но да си отпуснат едновременно. И това казва, че като правиш нещо, или първо наблюдаваш другите хора как го правят много дълго време. След това ти го правиш и се наблюдаваш само себе си дълго време и анализираш това, което си правил и накрая просто оставаш да го правиш, защото си го правил хиляди пъти. Давам ти пример със себе си. Като режисирам. Като режисираш, ти отиваш и има много хора, които зависят от тебе. И колкото и да си талантлив, има много неща, които зависят от организации, последователство, трябва да имаш опит това. И сега снимах 2 сериала един след друг. Във втория летище, който го снимахме във Варна, беше по-мащабен. И отиваме първия снимачен ден, защото трябваше да сменя режисьора. В последния момент разбрах, че трябва да снимам 3 дни преди да трябва да снимам. Отиваме във Варна и снимаме на летището. И там има 2 зони. Има зона земя, зона въздух. Зона земя е където е сградата на летището, зона въздух и където са самолетите. И всичко е много, хората много ни помагаха, но всичко е много рестриктивно. Имаш някакво време, примерно имаш 45 минути, докато дойде следващия самолет. Те ти казват, махайте се, защото трябва да изчистиш пистата. Вие снимали на пистата? Ние снимахме дойде един самолет от Барселона, пътнически, един автобус, един амбулифт, знаеш какво амбулифт е, като има хора с инвалидни колички или някой болен, идват като рейс, ама рейс, който се качва нагоре с кран, за да може да качиш хората, които са болни. И понеже беше голям сериал, то първи ден се регистрирахме, защото ние минаваме на чек-ин, като сега ще летим. Даш си личната карта, минаш през рентгена и този първи ден ние минахме 130 човека екип с 30 човека масовка, значи 100 човека екип и 30 човека масовка. И аз.
И аз знам, че моята работа в този случай, понеже продуцентите си свършили своята работа да организират предварително нещата, в тези снимачни дни, тези 130 човека, те чакат на мен. В смисъл, аз изцяло нося отговорност този ден да се получи. Никой друг. Другите, които ми носят тази отговорност, са сценаристи и продуценти, са свършили работа предварително да ни уредят да снимаме там. Всички тези 130 души, в момента в който ние стъпваме на терен, те се завъртат и ме гледат мене. Няма друг вариант. Аз не мога да се измъкна. Актьорите, масовката казвам, асистента да се занимава с тях. Разбира се, все пак трябва да му дам на него. Оператора, звукарите, пак казвам актьорите и така нататък. Вече много други хора, които по веригата работят. Скриптър, костюми, грим и така нататък. Но просто голяма продукция. И на всичкото отгоре имаме това ограничение. Имаме самолети, са 45 минути тук, там е 1 час, защото след това сме в багажното, пък после сме на митницата и на всяко място имаме супер ограничено време. И са тези 130 души, които се местят, трябва да се местиме заедно и аз трябва да направя така, че всичко това да е супер ефикасно, да има най-правилните кадри и тази история да бъде разказана по правилния начин. И ако това нещо се беше случило преди 5 години или преди 10 години, когато бях по-в началото, аз знам, че щях да изпадна в тотална паника. Обаче отиваме и работим, действаме и аз усещам, че пулса ми не се е качил ето с толкова. В смисъл, че аз се чувствам все едно съм на почивка. В смисъл, грам, хората около мен, такива напрегнати, тук сега има много малко време, тук сега трябва да направим това. В момента не се хваля, се опитах да си анализирам поведението след това, защото си спомням, че това нещо, ако не се беше случило преди, щях да съм много зле. Щях съм целия в нерви и така. Толкова не се качи. Даже като бяхме в Италия с теб ми беше по-притеснено, защото бяхме по-малко хора и там ни беше малко по-трудно да се организираме, защото трябваше всеки да върши по някои неща. Да, но в това, понеже са толкова много хора и аз знам, че ако дам правилните насоки, всеки си свърши какво трябва да свърши. И това нещо единствено и само става чрез много повторение. Мисля, че когато ти си много талантлив в нещо, ти може супер талантлив режисьор, обаче сам не мога да прецениш дали първо да докарат самолета и тогава... Не, първо ще докарат самолета най-вероятно, но дали да дойде масовката, пък след това да дойдат актьорите, да после сложим техниката, защото някой път първи асистент ще ти каже, искаш да дойдат актьорите да направим репетиция. Аз казвам, не. Ама те, ако имат някакви неща с блокинга, аз казвам, не, те ще направят този блокинг, който аз им кажа, както и да не влизам в детайли излишни. Но има много неща, които човек трябва да предвиди. И трябва да знае, примерно, на къде да насочи камерата в следващите, примерно, 10 кадра, за да знае как да подреди камионите с осветление и техника, за да не са нито един в момент в кадър и никога не те забавят с това. И това става само с опит. И то с супер много опит. И аз тогава си казах, добре, окей, това ми е 9-ти сериал, имам 6 филма, окей, вече знам какво правя. И явно затова не съм нервен. Но това ще го задаваш по време на процеса. Не, вечерта вече, след това. Да, защото предишните 3 дни, понеже всичко стана в последния момент, тя беше мащабна продукция, целият екип беше супер нервен, аз бях супер спокоен. И след това тръгнахме да снимаме и пак всички бяха супер нерви, аз бях супер спокоен. И вече на втория, трети ден всички бяха супер спокойни. И ние вече свършихме с 1 час и половина, 2 часа по-рано. Което също, което в принцип не се случва. И аз просто почнах да анализирам нещата, си казах, окей, аз не казвам в момента колко добър режисьор съм и колко не съм, но мога да кажа поне, че знам какво правя, за да може нещата да изглеждат окей. Става по-скоро за самоанализ. Да, но истината е, че ти не можеш да постигнеш това ниво на осъзнатост или да можеш да вършиш тези неща, без да си го минал прекалено много пъти. И да си грешил достатъчно. И да си грешил достатъчно много, защото при първите сериали и при първите филми първо, че се било голям хаос на терен, но в крайна сметка правиш някакви неща, снимаш някакви кадри и на терен си кажеш, супер, това е много яко. И отиваш в монтажа и си казваш, тук можех да направя още 5 кадри, може да правя това, може да правя друго идея. И вече от един момент нататък, ти докато го снимаш, ти знаеш как ще изглежда на монтаж. И когато след това го монтирахме, защото тези епизоди вече са монтирани, те изглеждат точно така, както си ги представя до голяма степен. Дали са добри, дали са добри, няма значение. Но изглежда така, както си ги представя. Което е много трудно от един написан сценарий, след това да го заставиш и да го направиш така, както си го представя. Наистина това е много сложно. Но искам да кажа, че разбирам този Тимоти Галуей за какво говори в The Inner Game of Tennis, защото в един момент, когато направиш нещо достатъчно и имаш някакво осъзнато за това,
Аз примерно нямам тази увереност, когато трябва да съм актьор, нямам тази увереност в други ситуации много или в живота. Специално за режисурата виждам, че вече имам тази увереност, някакси там съм достатъчно сигурен, че знам какво правя. Нали? За другите неща там има още работа. Когато си го правил достатъчно пъти и си се наблюдавал и си го анализирал, след това наистина ако оставиш подсъзнанието да работи вместо тебе, self-2, аз 2, тогава нали, в един момент резултата почва да идва. Има една друга книга на Даниел Канеман, Даниел Канеман, Thinking Fast and Slow. Чува ли си? Не. Мислене бързо и бавно. Бързо и бавно мислене. Той там говори, че хората имаме две системи на мислене. Система 1, система 2. Система 1 е първично мислене. Система 2 е аналитично. В случая при Тимоти Галуей система 1 е self, егото ти. То е точно егото ти. А система 2 е твоето чисто аз, твоето подсъзнание. Тоест няма момента, в който спреш да водиш битка с себе си и започнеш по някакъв начин комуникация с това, което се случва вътре в тебе, нещата почват да се нареждат във всяка една посока. Да, примерно Конфликта... много добър пример е като излизаш да говориш пред хора, защото това обикновено е трудно за хората. Прави ли ти впечатление? Да. И ти обикновено тогава много се стягаш. И като си кажеш отпусни се, си стягаш още повече. Почваш да се потиш, почваш да си нервен, почваш да бъркаш думи, да правиш лапсуси. Случва ти свърта, но повече с хора им се случва. Защото нали, като излезеш пред много хора, ти усещаш някаква опасност едва ли. Няма такава, но реално има. И ако използваш това книгата на Виктор Франкъл го имаше парадоксални намерения. Ако си кажеш, това не ми е важно. Не ми пука. Нали? Или пък пробвай да се потиш повече. Или пробвай да трепериш повече. И в един момент започваш да се отпускаш и започваш да ти става по-лесно. Някак си съзнанието ни толкова ни толкова се опитва да ни накара да постигнем това, което искаме да постигнем, че ни вдървява. Не, според мен съзнанието ни по-скоро ни страхува да не се изложим и оттам идва цяло това вдървяване и така нататък. Свързано до голяма степен с самосаботажа, защото много често човек, знаейки, че нещо такова може да му се случи, започва изобщо да избягва такива ситуации. Да си намираш повод да не го правиш, да се правиш на болен, да се правиш на контузен, да се правиш на насипос и така нататък, защото не искаш да изпадаш в тази ситуация отново. Така че, колкото повече правиш едно нещо и се наблюдаваш без да се съдиш, което никак не е лесно, толкова повече свикваш с него и толкова повече вече, нагласата ти става позитивна. Давам пример, понеже тази сутрин се събудих в 5 часа да гледам по време на този запис. Това е който гледа UFC. Гледах Конор Макгрегор, който се контузи на 3-та секунда след 5 години отсъствие, както и да е. Преди този UFC имаше друго UFC в Белия дом. Гледа ли го това? Не. И не знаеш, нали? Не. Много е странно. Аз, който е единственият спорт, който гледам е UFC, MMA. UFC конкретно. На 24 юни, мисля, че беше, не, 21 юни, имаше UFC White House. Тръмп организира бой в Белия дом, в клетка, на Южната поляна, пред Белия дом. По случай 250 години там в Щатите. И имаше двубои и бойците излизаха вътре от Белия дом с музика и ги следваха с стедикам и последният двубой, този, за който ще говори Лито Пурия, излезе от овалния кабинет. Как това е окей? Това беше, между другото, най-яката карта, беше жесток. Аз знам, че не е окей, обаче аз много се изкефих. Но най-странно, че го споделяме някакви хора и хората са какво? Никой не е разбрал. А това беше в Белия дом. И Тръмп беше до клетката. Отпред с Дейна Уайт, който беше шефа на UFC. И преди това имаше 8 джета, които прелетяха над тях с цветовете на Америка и така. И имаше 5000 души в популярната и отдолу страни имаше още 80 000 души, които гледаха на екрани. В Щатите, в Белия дом, на открито. Идиокраси 2. Той е идиокраси наистина. Но най-интересно, че тук в България никой не му обърна внимание на това. И между другото, всичките двубои бяха жестоки, имаше само нокаути. Аз знам, че не е окей, обаче трябва да кажа, че ги гледах прав, бях така.
И в този момент бях най-големия фен на Тръмп, колкото да е странно. просто защото човека му показа този спорт. И знам, че прави нещо супер кринчево и как да кажа, и е супер скандално, да хората да се бият в клетка в Белия дом и да излизат от овалния кабинет и извадят всички тези неща. Обаче беше много яко. Добре, да, show must go on. Show must go on. Та, исках да говоря за един от бойците, който излезе от овалния кабинет. Нали, знаеш как излизат бойците, нали, преди това. Директно си излезе от овалния кабинет, мина си пред целия Белия дом, за да се качи в клетката. Ще ви пуснем някакви снимки поне или откъси, има го на Paramount Plus и така нататък, но това е истинско си. Илия Топурия се казва този боец, който е роден в Германия, всъщност от Грузия, но като дете още баща му да се мести там, семейството му в Испания. Така че се води по-скоро испанец. Излиза на песента на Тонио Бандерас от Деспарадо. Добре. И това свираха в Белия дом. Този пич е примерно 29 години и той стана световен шампион, нали, в две категории. И той твърди, аз съм новото поколение бойци, аз съм най-добрия и така нататък. И има някакъв майндсет, който живее супер оптимално и той си визуализира нещата и съответно ги постига. И той казва, този боец Макс Халуей ще падне във втория рунд и наистина убие втория рунд. И така. И това, което прави друго интересно е, че вечерта преди матча в Instagram фида си, в Instagram биото си, той да кажем има 17 победи, обаче вечерта преди матча или седмица преди матча пише 18-0, че му е рекорд. С други думи, той вече е толкова сигурен, че ще спечели, че си го пише в биото на Instagram, че вече е спечелил. И вечерта преди матча, нали, повечето бойци почиват или тренират и така, той отива да празнува с екипа си, че е спечелил преди матча. Окей, полят изпит, взет изпит. Да, и нали, той това казва, нали, моят майндсет е толкова силен, аз толкова сериозно се подготвям, аз съм новото поколение, че нищо не може да ме сломи, нищо не може да промени нещата. И това нещо му се получаваше. Той наистина стана световен шампион в 145 паунда, което е там колко 65 кг, може би. След това стана 155, което е някъде около 80-70. И реши да защитава, нали, титлата си срещу един американец, Джастин Гейдж, който има и победи и загуби. Нали, в смисъл определено, защото този никой не го е бил Топория. Или е Топория. А Джастин Гейдж е бой е ял и е по-възрастен от него. И Топория пак написа вече, че той беше 17-0, написа вече, че е 18-0. Памета ли е? I'm the greatest, ама вече го празнува и всичко и така нататък. И излиза, това е мейн ивента, нали, последният въбой от вечерта, излезе то от овалния кабинет. Нали, и всички, нали, с който обсъждах, които малко хора знаят, да се вълнуват от тази тема като и аз казах, то май ще загуби и всички бяха, не, ти от ли си, нали, залозите бяха 6-1 за него. Мисля, че всички бяха 100% сигурни, този пич, който е толкова уверен и толкова говори, че ще спечели, начин по който винаги е казал, че ще спечели. И какво стана? Той каза на пресконференцията, аз ще спечеля във втория рунд, ще го нокаутирам. Идва първия рунд, той почва бам, бие Джастин Гейдж здраво, нещата се получават добре, Джастин Гейдж едва оцелява. Идва втори рунд, когато той казва, че ще спечели. И пак яко бой в черния дроб го оцели два пъти. Джастин Гейдж паднаха на земята, почнаха армбари, не знам си какво си и така. И този Илия Топория го спухва. Обаче Джастин Гейдж оцеля. И започва третия рунд и този вече няма толкова сили, защото той казва, че го приключи в първите два рунда. И нали, вече пуснал е сигнали към Господа и към всичко, към Вселената и да секрет книгата. И изведнъж вижда, че той вече почва да е доста по-бавен и въобще не е това, което беше първите два рунда. И Джастин Гейдж изведнъж го почна и на този цялото му лице в един момент, ще покажем снимки, Топория в един момент лицето му изглеждаше на пихтия, а другия си беше окей. И в четвъртия рунд, свърши четвъртия рунд и той не стана от стола. Отказа. Също си екипа му обратно там и това деца му кът мен и това те успяха също, защото той вече беше опасно за здравето му. Той вече имаше счупени скули, нос, не знам си после и всичко и така нататък. И така. Но за какво го разказвам това? Трябва да му видим инстаграма, да видим дали пише не. Не, след това го смени и написа Two Divisions World Champion. Вече няма 17, защото те бе 17 на 1 вече. И го смени след това го опака. И нали хората, между другото той се би много добре.
Обаче хората бяха такива, добре бе, нали обясняваш, че ще победиш, нали вече си го написан, нали вчера празнува. Нали, какво стана? И идеята е точно това, което нали, до сега говорихме, че когато ти проектираш прекалено много бъдещето, това с тези позитивни мисли не е много добра идея. Точно защото в един момент, точно това очакване, което ти трябва да направиш, това започва да те вдървява. Защото ти вече не си в момента. Ти си по-напред. Ти проектираш резултата, който искаш да получиш от това. Виждам, че имаш някаква такава скептична физиономия. Мисля си за друго. Не е проблема в позитивните мисли, ами по-скоро в афиширане, нали, това безпрецедентно афиширане на крайния резултат. Да. Помня едно време дядо ми казваше, ако ще ходиш на война и мислиш, че ще те победат, изобщо не да ходиш на война. И това е друго, това е точно обратното. Бе. Да, така че положителното и позитивното няма нищо лошо, по-скоро да кокинес в цялото това нещо е проблем. Да, свръх самочувствието. И така нататък. Но аз го свързвам с книгата на The Inner Game of Tennis на Тимоти Галуей. Точно с това, защото той Конор Макгрегор беше така в първите си двубои преди, беше супер отпуснат и така нататък, докато в един момент не стана Конор Макгрегор и изведнъж почна да се вдървява, защото вече той трябва да отговори на очакванията. Да. А когато имаш тези очаквания, ти тогава мозъкът ти започва да те стяга. Аз това се опитвам да обясня. И тогава вече, когато почне това да се случва, ти започваш да се самосаботираш. Това е другата крачка, която правиш. Добре, въпрос. Собствените очаквания или чуждите очаквания? Въпросът ми е към теб по-скоро, когато режисираш, кое е по-тежкото нещо за теб? Собствените ти очаквания или примерно очакванията на екипа? Те наистина са свързани нещата, но аз знам, че ако отговоря на собствените си очаквания, очакванията на екипа ще бъдат окей. Тоест, твоите собствени очаквания тежат повече, в смисъл такъв, че Да, си по-взискателен. Да, абсолютно да. Но не знам, поне в това отношение, някакси аз там специално съм се научил, че трябва да се оставям на... Ако си се подготвил много добре, при вас това, което правя, независимо, че да кажем, знам много добре сценария и съм работил, всяка сутрин ставам 2 часа преди да отидем на снимки. Тогава, като бяхме във Варна, трябваше да сме в 5:45, не взимах от хотела. Съответно, аз ставах в 3:30. Това е първата седмица само. Събудих се в 3:30 и минавах по абсолютно всяка сцена и описвах много детайлно всеки кадър. Като на Формула 1 пилотите. Да. И го пращам на оператора ми, на мейл. И аз вече целият ми... Аз го минал това преди това също. Не е за първи, не го минавам за първи път, но минавам в деня. И го пращам на оператора. И после това, което съм написал, аз не го поглеждам нито веднъж. Обаче аз вече съм го минал. Аз предварително съм си го минал в главата. И оставям то да се случи, защото ако си се подготвил достатъчно добре и имаш опит в това, което си правил, тогава най-разумното нещо е да оставиш до голяма степен подсъзнанието ти и опитът ти да работи. Да не се опитваш да се наместваш прекалено много. Майкъл Джордан е известен супер с това, че винаги е в момента. Той никога не мисли за това какво ще стане, никога не е мислил за, никога не е проектирал нещата напред. Той всички казват, че той е много бил в момента. И затова и съответно според мен е най-успешен баскетболист на всички времена. И така нататък. Но ако си наблюдавал достатъчно нещата безпристрастно, след това наистина може би трябва да се оставиш на това нещо да се случва. Виж вече в човешките взаимоотношения, в любовни взаимоотношения и така нататък, това е малко по-сложно, но ти можеш да го забележиш това саботиране в другите хора, връзка в която си и жената, с която си, съответно ти създава проблеми от нищото. Това очевидно е червен флаг, ясен. Но ясно е тогава. Но трябва да търсиш моментите, в които ти го правиш и да разбереш защо се самосаботираш, защо си разваляш нещата. И много често просто защото не искаш да бъдеш наранен, защото не искаш да те опознаят по най-добрия начин. И тогава просто наистина трябва да се отпуснеш и да се довериш на другия човек, че той ще те заобича въпреки недостатъците. Което се е случвало реално всеки път? Да, особено то при жените е по-различно, но при мъжете е много такова. Много е тънък момента, защото ти хем искаш да си опората, да си силния. Обаче като си силния, си стегнат. Стегнат и си студен.
И жената казва, ама къде е тая топлина? Е такова. И обаче после си кажеш, добре, да, ама аз ако покаже уязвимостта си, тя нали да му помисли за някакъв путил. И съответно да си каже толкова. Смутно. Толкова смотан. И нали, мъжете често сме в този проблем. Нали, колко слабост да покажеш. И така нататък. Но нали, това вече си опира до човека. Нали. Все пак ако ти покажеш някакъв вид уязвимост и жената каже, ти си путил, нали, може би най-логично, може би тази жена не е за те. Или може да е права. Може пък и да е права. Да. Така че в взаимоотношенията това е малко по-сложно, но наистина до голяма степен трябва да анализираш нещата. Защо от друга страна е хубаво да се самосаботираме понякога? Четвърта или пета история, не знам. Флоренс Фостер Дженкинс. Чува ли си това? Да. Само си учила. Имаше един филм с Мерил Стрип. Това се води най-известната лоша певица в историята. Окей. Флоренс Фостер Дженкинс, тя е родена края на 19 век. Била някакво много богато семейство, като дете се е учили на пиано и да пее, повече на пиано, но като става тинейджър, се жени за някакъв мъж, който е 16 години по-голям от нея и баща й казва, да искам да имам лично общо с теб. Тя се мести това мъж в Ню Йорк, обаче този мъж умира, въпреки това се продължава да е скарана с баща си и тя започва да преподава пиано, за да се издържи. Майка й е на нейна страна, разбират се. Обаче баща й умира за нейно щастие в някакъв момент. И завещава всичко само при условие, че нито един от мъжете и да няма никакъв достъп до парите. Но тя в този момент вече не е женена, не е омъжена, така или иначе мъж е мъртъв. И тя си завещава много богата. Започва да прави някакви партита, прави някакъв клуб с музика и започва да се наслаждава на възможността да свири и да пее нещо, което винаги тя мечтала да стане певица. Оперна певица. Коя година горе-долу? Говорим за 20-те, 30-те, 40-те. окей. И тя даже направи някакъв плоча записа. Обаче тази плоча, тя пее толкова зле на нея, че тази плоча, заради това, че тя пее зле, се разпространява из Ню Йорк и хората я слушат тази плоча, за да се подиграват. Става вайрал. Става вайрал по някакъв начин, но това не стига до нея. Тя в един момент, понеже има пари, излиза с идеята да наеме Карнеги Хол, което тогава е най-голямата зала изобщо в Ню Йорк и най-престижната и такова, за да направи концерт. Където ще пее Моцарт и други разни неща, или опери на Моцарт и такова. И наистина няма тази зала и билетите се изкупуват много бързо заради тази плоча, защото хората знаят, че тя пее много лошо. И отиват с тази цел. Но тя не го съзнава това нещо. И прави концерти, през целия концерт всичките хора са едва се сдържат да не се смеят, а те са отишли на сеир, буквално. На другия ден Ню Йорк Таймс я разсипват, тя получава инфаркт и умира след един месец по-късно. Има филм с Мерил Стрип и за Хю Грант, но не е от известните филми на Мерил Стрип. Като цяло, тя играе и така. Но по никакъв начин тази жена не разбира, че тя пее ужасна. Просто защото има пари, може да си го позволи. Така че понякога е добре да се самосаботираш, това е което искам да кажа. че нали, окей е да имаш самочувствие, обаче за да имаш достатъчно увереност, слушах един подкаст на Марк Менсън наскоро, те говориха за това. Нали, и ние сме си говорили за увереността, кога е хубаво да имаш увереност, кога е хубаво да нямаш. И те стигнаха до заключението, че когато човек има някакви доказателства за това, че прави нещо Както трябва. И ако нямаш доказателства, не е хубаво да се фърляш така на сляп. В смисъл, тук пак отиваме на анализа и така нататък. Така че намираш това, което обичаш. Наблюдаваш го, правиш го много пъти, наблюдаваш го отстрани. И нали, ако намериш, защото може да се окаже, че не е твоите. Да, ама как ще си признаш, че не е твоите? Как да си признаш, че не е твоите? Това е тънки момент. Много е... Аз имах такъв момент, личен пример. Едно време исках много да се занимавам с финанси, с форекс трейдинг, всякакви такива работи. Далеч не е моето. Как го разбра? Правил го няколко пъти и видях, че е абсурдно аз да продължавам да го правя. Не може да си представя. Просто беше... Значи, ти си по-скоро си имал идеята за това, че искаш да се занимаваш с това нещо, но когато си почна да го правиш, си стигнал за клиента, че не е твоето. Да, много хора имаме идеята за нещо. Аз затова казвам, че трябва да го пробваш и да го провериш. Защото на идея може би звучи добре да си отвориш ресторант, или да не знам. Новото любимо. Да, или всеки там други неща, докато не го направиш. На идея може би добре да имаш куче, обаче обикновено човек се самосаботира
в сфери, които наистина са му важни. Последна история. Чехов. Но не сме само с някакви американци и такива. Чехов, Антон Павлович Чехов. Нали, знаеш ти кой е Чехов? Мисля да, просто дали знам някое негово произведение, със сигурно знам. Но Ти не знаеш ли пиеси на Чехов? Чайка. Лешно като шашка? Не. Но. Чайковски. Не. Хайде. Пиеси. Значи, във всеки голям град по света в момента, където има театри, сигурно се играе нещо на Чехов в момента. Според мен, не според мен само, след Шекспир, това е най-поставеният автор в световно отношение. Чайка, Три сестри, Вишнева градина, Платонов, разкази има много. Чехов е един от най-известните драматурзи и писатели изобщо. Някой. Чехов. Той живее в края на 19 век. Някакво граче, което не мога му запомня името Тангарок ще го наричам, или Танарок, или Тахнарок. Нещо от този род в Русия. Било е крепостно граче преди това. Баща му е бил крепостен селянин. И успял да се... Павел Егорович. Нали знаеш руснаците как се наричат на бащина им? Да. Павел Егорович, бащата на Чехов, успява да се откупи и спира, нали, от неговото семейство. Той е първият, който вече спира да бъде крепостен селянин, но в ума си остава такъв. Има 6 деца и искал е да бъде, мисля, че художник или музикант или нещо такова, но има 6 деца и притежава някаква бакалия. Обаче бил супер пияница и мързлив и сложил Чехов той да продава в тази бакалия и въобще е тормозил децата си на стоп, бил ги всеки ден, защото така според него трябва. Така, баща му го бил и той съответно шо не ги бие той тях. И в неделя ги будил в 4:30 сутринта да ходят в църквата, където той е бил някакъв диригент и те трябва да му помагат и такова. След това ги учил да... Тормозил ги носта. До такава степен, че в един момент двамата му големи брати бягат от баща си, отива в Москва. Бащата обаче тотално се пропива на Чехов, Павел Егорович, и изпада в някакви жестоки дългове и се наложи да продаде магазина и без дори да казва на майка му, отива в Москва при синовете си. И оставя Антон Чехов, Павлович, сам с майка си, майка му и тя бяга и го остават сам. И Чехов е бил в супер кофти положение и живеел в някаква малка стайчка, защото всичко било продадено и така нататък. В това време мисля, че учи за доктор и впоследствие учи за доктор. Започва да, понеже е начетен, започва да преподава на ученици, започва да изкарва някакви пари. Това в селото. В селото, Тангарок. В началото е бил супер сдухан и в един момент начинът му на възприятие на света тотално се променя. И започва да гледа на нещата като на хората в селото, които са били страшни идиоти. Въобще селото е било супер ужас. Руско село по Руско това село време. по това време. И на ситуацията в дома му като на герои от пиес. Като на герои. И започва да черпи вдъхновение и да пише за тях. След което отива в Москва да помогне на родителите си. Родителите му живеят в една стайчка в някакво мазе, заедно с децата. Бащата продължава да бие малките, другите са отказали да учат, топили са си и така нататък. И той успява, тогава учи за лекар, намира си и работа и успява да дигне цялото семейство до голяма степен. Успява да ги изкара от апартамент и така нататък. Един брат му се самоубива, но другия не. И след това става супер известен драматург. И прощава на баща си, даже го заобиква и нали, тотално променя с начина си на мислене и на действие. Нали, започва да помага на майка си с чистене, с готвене, с всички тези неща. Братите му виждат примери и се включват. И така нататък. И той, променяйки начина си на мислене, тотално променя цялото семейство и всичко. И става най-известен драматург по това време. Според мен е до днес един от най-известните драматурзи. И става вече доста известен, започва да изкарва някакви пари. И тогава какво се случва? Неговите колеги и писатели започват да му забиждат и да го хейтят. Няма обратност. Както разбира се случва навсякъде. Както винаги се случва във всяка една сфера, нали, когато някой успее. И той пак почва да изпада в някакви депресии и такива неща. Заболял от туберкулоза. Той умира от туберкулоза след. Заболял от туберкулоза и тогава се връща назад в времето и си казва, че най-трудните му години са били в това граче, като е бил сам Тангарок. Обаче, когато си е сменил начин на мислене, тогава някакси му са се случили най-хубавите неща. И си казва, аз трябва да направя нещо, което да ме върне пак да ме изкара от зоната ми на комфорт и да направя нещо предизвикателно. Имал някакъв остров Салахин, който се намирал много североизточна Русия над Япония. Така. И той е бил такъв затворнически остров. Само за някакви каторжници. И трябва да пътуваш до него Един континент. един месец през Сибир. И отишъл там и живял сред
убийци, всякакви изнасилвачи и така нататък, за да ги изследва. И видял най-ужасните неща, които човек може да си представи. И се върнал и написал книга «Остров Салах» или нещо такова се казва. И това променил, между другото, властите разбрали какво се случва там, то прави някакви неща и така, но някакси отново се върнал и вече древните проблеми, които имал с това, че обществото на писатели му завижда и му правят проблеми, вече било нищо в сравнение с това. И вече последствие умира от туберкулоза. Но за какво го разказвам това? Че до голяма степен почти всичко от тия неща зависи от начина на нашето възприятие. Как ние възприемаме нещата. И понеже нали, човек има едно ниво на проблеми. Нали, ти си да кажем, си ученик или си студент и живееш някъде си и изкарваш 100 лева на месец и се оправиш с една консерва на ден. Нали, да, топлиш си стаята за радиатата, след това 10 години по-късно нещата са съвсем други. Ти имаш всеки други неща, но ти си еднакво недоволен, защото си замерил някакви други проблеми. Просто път е малко да излезеш от зоната си на комфорт. А причината да се самосаботираме е това, че ние не искаме да поемаме рискове, защото всяко ново нещо по някакъв начин е опасно, въпреки че не е, защото човек дори да се чувства зле, той се чувства сигурен, защото оцелява. Защото това зле му е познато. Защото това зле му е познато. И номер е по някакъв начин нали, да промениш начина си на мислене, да си как да кажа, може би авантюристично настроен спрямо света, по-отворен за нови неща. И тогава може би по-малко се самосаботираш, по-малко се мразиш, по-малко се съдиш по някакъв начин. Защото иначе ти спираш прогреса. Така си мисля, не знам дали има логика в това, което... Ами аз по принцип, личен пример е пак, аз много обичам да пробвам някакви нови неща. И реално често излизам от зоната си на комфорт, но това не ми променя. В смисъл, комфорта ми е в това да излизам от зоната си на комфорт. Не знам, на мен по-скоро ми е проблем да остана по-дълго време в нещо. Едно нещо. Да. Да, защото ние неща, които ги говорим, са комплексни, са и не всичко едно и също. В смисъл, че не е само едно нещо. Не, разбирам те, по-скоро да станеш достатъчно целенасочен в едно нещо, така че да го, как да кажа, да имаш по-сериозни Наблюдения. Да, наблюдение, повече сериозно развитие. Експертиза, да, развитие. Да. Прекалено много се фърляш нови неща. Да, защото всичко е интересно. И реално точно зоната на комфорт е нещо, което... Може би точно това е твоето. Да си някакъв откривател. Дали? Авантюрист. Сега съм добър във всичко. Не, защото не съм добър в нищо. Да, точно. Не си добър в нищо. Когато си такъв, обикновено не си добър в нищо. Иначе то проблем е, че няма двама души, които да се приличат и да мислят по един и същи начин. Просто, според мен, и целта на този подкаст е колкото се може да станем по-осъзнати. И да не ни е страх. Всяко нещо е по някакъв начин оправдано и страха, разбира се, е необходим, и стресът е необходим, и самосаботирането е необходимо в някаква степен, но когато знаеш защо го правиш, вече можеш да прецениш дали да оставиш тази емоция да съществува или не. Генерално, ако не е свързано с живота ти, аз мисля, че страха е в смисъл здравия живот, нали, нещо, което директно те заплашва. Не мисля, че има, как да кажа, implication. Да, това, което до голяма степен е важно, също Юнг говори, че самосаботирането до много често идва от сянката. Когато ти не оставиш сянката ти да излезе, тя в един момент започва да те самосаботира в най-неподходящия момент. Как да излезе? Ами, когато ти да кажем, имаш взаимоотношение с човека, с който си, и този човек, нали, приема тази жена, човек с който си, или си жена, или няма значение, партньорът ти много те вдесява по най-различни поводи, обаче ти, за да има мир, си траш, обаче отвътре подсъзнателно насъбираш агресия и в един момент правиш някаква страшна глупост, правиш някаква агресивна проява спрямо нея, спрямо друг човек, нещо в работата, или ти избива докато караш. Уил Смит на Оскарите. Good point. Нали, след като той тресна на Бишембар силен на Крис Рок, като обиди жена му, ние видяхме, че той до голяма степен е тъил супер много неща през живота си, най-вече свързани с жена му. И излезе това меме, в което Red Table Talk, където двама си говорят. Знаеш това? Не. Преди ситуацията с Шамара,
Джейда Пинкет, жена му, тя прави в YouTube май или в Facebook, не знам, в социалните мрежи, Red Table Talk. Тя сяда с някой нейн приятел или такъв някой близък пред една червена маса и си говорят някакви много лични неща. И в един момент кани мъжа си. И двамата говорят и в един момент поне са много откровени и тя подхваща темата за това, че му изневерила с най-добрия приятел или приятел на сина му, на Джейден. That's new. Това не го знаеш. Не. И обаче тя много си го рационализира. И той има меме, намери, меме Уил Смит. Сигурно ще. Гледа, не мога да го изимитира в момента, защото той погледа му душата му е напуснала тялото. Така, защото той много добре съзнава какво се случва, нали, камерите го снимат и така нататък. И жена му говори за това, че му изневерила с приятел на сина му, което е достатъчно понижащо. И тя го рационализира. Много обяснява много ясно защо го е направила и защо е му нужно и че това не е лошо и така да. И той очевидно не е съгласен с това. Обаче някакси след този дълъг поглед, който е душата без душа, без тяло, без душа, си личи, че е супер унизено от цялото това нещо. И нали, след това хората в интернет спекулираха, че едва ли не, когато се случи това на Оскарите, тогава му излязва от тъмната страна. Нали, защото той винаги е бил много софт рапър. Дали не използвам мръсни думи и така нататък. Добрият герой винаги. Добрият герой, така. И накрая, в най-неподходящия момент, което му провали тотално кариерата, според мен, за винаги, в най-неподходящия момент прави най-голямата тъпотия. И после казваш, ама това не съм аз. Ама не, това си ти. Просто това си ти, нещо, което ти не си го изкарвал дълго време, защото той, ако беше казал на жена си, ти нормален ли си? Ти си просто и така нататък. Или мога ли поне да това не го казва пред камерата? Може би след това нямаше да се стигне до това. И Юнг това казва, нали, че човек, когато твърде много потиска сянката да излезе тъмната си страна и се прави на много мил и добър и така нататък, то това си живее и се развива. И аз съм се самосаботирал за хиляди неща. Във връзките, пък да не говорим, като върна темата назад, в взаимоотношения и така нататък, нали, самосаботажа е пълен и то до голяма степен, за да не ме разкрият, нали, да не си покаже истинската същност. Страх? Основата винаги е страх. Да. Така че самосаботираме се на работа, самосаботираме се и в живота и във всяко едно отношение. Така че повече анализ и повече малки победи, малки действия, които просто правиш. И така иска да завърша с 2-3 цитата на Юнг. На кой друг? Естествено. Най-интересното нещо, което си мислих тия дни, е, че човешката психология някакси се е развила преди около 100 години и някакси се едно спряла. Не знам защо, като говорим за психология, хората продължават да говорят за Зигмунд Фройд и за Юнг. Може би, защото е модерно. Добре, ама нещата, за които говорим, са преди 100 години са ги открили. Да. Интересно е, че може би има някакви психолози, които малко са влезли, нали, говорихме за Виктор Франкл, който живя най-де по-късно за логотерапията, но много рядко Алфред Адлър се цитира, нали, от време на време, който и той е техен, живял горе-долу по същото време. И след това нямаме ли нови открития? Интернет се появява и вече всички са психолози. Всички знаят всички. Ма не, защо продължаваме да говорим за Карл, за Юнг и за Фройд? Много е странно. Защото реално, ако се замислиш, повечето хора, аз включително, сме такива пейкаджийски психолози, дето фанали са тук там някакви неща и не разбират нещата. Ма идеята е следната, че 100 години напред човешкото съзнание не се ли развива повече, за да може да бръкнем малко по-дълбоко? Сигурно сте, но ако Фройд и Юнг тогава са били суперзвездите, ние сега нямаме суперзвезди, а имаме малки звездички, които светят локално. Там е теорията. Много е странно в света на комуникациите в момента, където всяко едно нещо може да стигне до... И знам, сега имаш всичките тия гурута, които са, нали, Марк Менсън, Шишенки, интернетски. Джордан Питерсън. Същия. Да, може би сега с прекалено много и никой не всеки разбира и никой не излиза. Добре, да се върнем на Юнг тогава. Всичко, което ни дразни в другите хора, в един момент ни води до това да разберем себе си. Всичко, което те дразни у някой, може би те дразни, защото ти го имаш подсъзнателно. Този ме дразни, искам да разбера повече за него. Кой беше това? Джордж Вашингтон? Това е Линкълн. Линкълн. Да, ама не имаш предвид, че като почнеш да се ловиш, че хейтиш някой,
критикуваш някой, много често това, за което го критикуваш, е нещо, което ти евентуално би направил, обаче не си го направил. Нали? Имам конкретни примери. Да. И нали, тази известния му цитат е: докато не направиш подсъзнателното съзнателно, то ще води живота ти и ще го наричаш съдба. Нали, хората, които казват: остави се на съдбата. Нали, филмите това ни учат. Филмите, книгите, музиката и всичко. Нали, остави се на сърцето си. Какво значи това? Прекалено много несъзнателни неща правим, обаче хората се казват: аз така го почувствах. Така, Добре, бе, ма защо го чувстваш така? защо чувстваш, че искаш да станеш режисьор и се занимаваш с кино? Защото ме кефи да гледам филми и съответно само в това май съм добър. И да, има то е вътрешно влечение. В смисъл, сърцето ти го иска това нещо. Да, не, то го иска изначално. Аз след това си го оправдавам. И си казвам: окей, това е начин, по който мога да си изкарвам прехраната. И това ми е основният доход в момента. Реално. Да. Ама Да. в смисъл, изначално драйва, който си имал, то е... Еми не, а ти откриваш. Аз откривам, че това ми е нещо, което е интересно, и това е нещо, което бих правил и без пари, ама избирам да го правя с пари, защото не Нямаш ще избор. избравя по-добре. Нали? Реално. Но нали, тук не говорим толкова за несъзнавано, защото аз съзнателно харесвам да правя филми. Това е, което искам. Да, така. Аз не съм това, което ми се е случило, аз съм това, което избирам да бъда. С други думи, може да интерпретираш абсолютно всяко нещо, което ти се случи, по начин, по който ти избереш. Това не е проблема, да. В смисъл, почти всичко, всяко нещо е въпрос на интерпретация. Да, ти не си това, което... Ти си това, което правиш, а не това, което кажеш, че ще направиш. Да, естествено. И последно. Ние не можем да променим нищо, докато не го приемем. Най-вече в себе си. Мъдростта царува там, където няма конфликт между чувства и мисли. Мислите стават чувства, чувствата стават мисли, те са едно и това значи, когато чувствата ти и мислите си са заедно. Абе, как ти да е? Това е трудно. Не е трудно, това е супер яко. Аз точно това винаги ми е в тая цялостна кохерентност. Да чувстваш и мислиш едно и също. Именно, да. Именно, мен ми е много трудно. Това е до голяма степен проблема на хората и затова се самосаботират и затова защото правят едно, искат да правят едно нещо, пък правят друго и си казват, че трябва да правят едно, също чувстват, че трябва да правят друго. И така. И последният цитат е той свързан с това и с цялото самосаботиране. Трагедията на едно семейство се крие в неживяните животи на родителите. Very good point. Да, защото когато ти си, как да кажа, неудовлетворен от себе си, си го изкараш на децата, майка му стара. И съответно те ще имат травма за цял живот и след това, когато се опитат да направят нещо, се опитат да се спрат, защото ти си им казал, че те за нищо не стават. Ето, това е големият проблем. И така. Добре, ако искате още доза от мрачна психология, нали, харесвайте и се сабскрайбвайте за повече мрак от 19 век, Русия, крепостни селяни, средновековие, и Чехов. и Юнг, и Фройд и така нататък. Нещо друго? On a positive note. Какво ще си говорим другия път? Значи, какво иска да си говорим? Иска да си говорим за това как всъщност трудностите са единствения вариант човек да се развива. Много съм съгласен за това. И то нещо откъде да слуша един доктор в един подкаст, който казва за едни неща, които са в клетките ни, които са малки клетки в нашите клетки. Митохондрия. Митохондрия. Това слушай, бе? Да. И това нещо, съответно всичко, цялото нашето същество се развива благодарение на някакъв вид съпротивление. Защото ти, когато, да кажем, тренираш или се храниш правилно, или спиш правилно и така нататък, тялото ти се подготвя за повече от това. Да. И с други думи, като направиш нещо лошо, защото енергията в тялото, той казва, тялото на човек е енергия. Обаче енергия не може да си добавиш с много храна. Може да си добавиш с трениране, с ходене сред природа, с правилно хранене, Правилно хранене. с спане и така нататък. И тогава тялото ти се подготвя за още повече, ти имаш повече енергия. И въпросът е да направиш, да намериш, да свършиш оптимална работа, за да може да имаш повече енергия, а за да имаш повече енергия, съответно трябва да положиш малко повече усилия. Той каза, че единствената причина за растеж е съпротивлението в света, в природата. Факт. До голяма степен. А ние се опитваме да гоним комфорт през цялото време. И така. Това ще е интересен епизод. Да, добре. Благодаря ви. До другия път. Чао. Чао.